Помниш ли вчера? Вчера телефоните не можеха да излизат от къщи, а филми имаше само по телевизията и в киното. Никой нямаше 500 непознати приятели. После дойде свободата. Свободата да работиш от върха на планината, да гледаш филм от шепите си, да познаваш хора, които не познаваш, да си свързан винаги, навсякъде, с всички. И всички знаят, че вече си получил онзи мейл. Защо не отговаряш? Чекирал си се на 10 метра от дома на приятел. Защо не си му звъннал да дойде? Телефонът ти винаги е включен. Защо не вдигаш? Да си свързан се оказа задължение. Не звучи съвсем като свобода. Нали? Време е да я преосмислиш. Да, технологиите са допълнителните ти ръце. Свободата е сам да избереш как да ги използваш. Да, свързан си постоянно. Свободата е да решиш кога да не си на линия. Да, можеш да говориш с всички. Свободата е да избереш кого не искаш да чуваш. И да, можеш да споделяш всичко. Свободата е да прецениш какво да запазиш за себе си. Свободата има нови правила. Твоите правила. Защото ти водиш.